Здрасте, Дони. Крис, как си днеска? Добре съм, аз съм много добре. Каква глупост си намисля за днес? Нищо. Добре, Как се чувстваш, Крис? супер. И аз така си помислих. Как прекара днешния ден? Хубаво време! Да, Крис, виж там има чайка! не виждам чайка. Не, Антоне! Що ме гледаш, бе? Сега са отмъщението, едно ще влезе тебе, мамо. Не знаеш, чуле, виждаш ли го? Виждаш ли го? Да, чакай. Fuck.